Мечтата на всеки човек, ето, да види това нещо, което в момента виждате. Погледнете сега надолу какво става. Ето го Рио. Големия Рио. Погледнете. Жалко, че всичко е в мъгла. Погледнете на какво страхотно място е построен града. One, two, three, four, five, six. Вижте. Това е другата страна. Ето е Копакабана отпред.